Халфът Тиаго Мирасема и нападателят Фели Около бяха представени като нови футболисти на Литекс, след като цяла седмица оранжевите имаха медицински изследвания. За пръв път те направиха занимание в пълен състав, в което участие взеха и новите попълнения. Шампионите заминават за Холандия в понеделник. В страната на летата футболистите на Любослав Пенев ще мерят сили в контроли срещу полския Висла, румънския Оцелу и германския Дуизбург. На този етап футболист Дока е състезател на Литекс и няма договор с нито един друг клуб. Относно Дока, аз никога няма да спра футболист, който може да продължи да се развива в по-силна лига. Но към момента Дока е футболист на Литекс, нека да го ставим на мира.